Здравейте на всички! Днес искам да ви запозная с един нов продукт, който можете да го закупите при нас в физическия магазин или при нас на сайта walexshop.com. Това е електрическа пила с вграден прахоловител за педикюр. По-точно това си е Seishin Brilliant. Какво имаме? Едно кратко описание. Имаме безчеткова ръкохватка, има фенерчето точно предната страна, където ще има фрезичка или носач. Имаме безчеткова турбина. Централно копчето за включване и изключване си е отзад и има централно управление. Пак може да включваме да изключваме от таблото. Какво виждаме тук? Виждаме обороти на ръкохватка, максимално са 40 000 оборота. И имаме турбина. Какво има хубаво в този апарат? Че може да работи турбина отделно от микромотора. Можем да изключим турбина. Ето ги за включване и изключване на турбина. И можем да сложим автоматичен режим. К примеру, с 40 000 оборота автоматично турбина ще работи на максимум на 99%. К примеру, включваме ръкохватка. И обороти се намалят и турбината, смукателна сила се намаля. Форварда реверса може да се прави на работеща пила, защото самия производител погрижил за микромотора да не му уврежда, т.е. се спира бавно и после тръгва да работи в обратна посока. Има си 3 програми за запаметяване. Едно, ръкавица малко трудно работя. 1, 2, 3. Имаме много хубаво, това си светлина на самата ръкохватка, защото когато специалист работи, особено на ногтите, не винаги достига светлината. Затова производителът си е измислил да има светлината на ръкохватка, което много удобно прави при работа, точно за ногти или за пети. Много лека ръкохватка, няма вибрация. Дълъг маркуч и копче за включване и изключване. И самият тач дисплея вече няма нужда да натискате на копчета и да се нараняват копчета след кратко използване на време. Лесна подмяна на турбички, се вади, се слага нова турбичка и се слага наобратно. И много хубаво, като в повече педикюрни апарати, това си е бърза подмяна на самите фрезички. Се вади, се слага нова и готов за работа. И още едно нещо, това си има гаранция 12 месеца, по същия начин да сдаваме и фактури.